Здравейте, фенове на Escalante, аз съм LP, това е следващия епизод на играта Alan Wake. И ще бързам да направя няколко епизода един след друг. Набързо, набързо. Просто защото нямам никакво време. F5. The darkness surged towards me, sucking everything loose from the ground into its depths, tugging at my clothes. I saw the flare the kidnapper had dropped and threw myself towards it just as I felt my feet leave the ground. The darkness embraced me. Това не ме интересува. Чай, забравя как се играе играта. Това беше... С кой ми беше доджа? Фак. Ще умрем доста дълго. О, не! The darkness! Не, това е... Това е багер. Ау! Додж! Да! Чакай, моля да... Чакай, спри! Спри се за момент! Фак! О! Не мога да асимилирам, какво трябва да правя. За багерчи доста бързо. Кю. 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 Справихме се с багера. Така. За момент мисли, че в играта има аптечки. Просто така съм раздясал, че не е истина. Съм да направя клиповете по 20 минути. Минимум, защото... Не мога да се кача от същото. Но направя багера. Не знам какво говори. Честита нова година, весели празници, за нова години, Коледа, Моледа, Стефанов ден, така нататък и така нататък. Няма възможността да ви честитя на всички. Сега в момента пишете в баницата. Пишете в коментарите, кой сега падна от баницата, дежурния въпрос. Тошиба! Чакай да не направим реклама на Тошиба. А, щото разбираш ли? Уж ни плащат. Термос! Бом. Така, на разгледане тук може да има нещо страшно. Проблема на играта, че е доста скучна. Но някак, почна съм, трябва да я свърша. Плюс това много от вас със сигурност са е забравили, забравили играта. Включително и аз също я забравих. I had never been this glad to see the sunrise. I had a couple of hours to get to the coal mine. But oh, then today I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw. А няма да отидем там, да отидем по пътя. Няма смисъл, защо не сме. Много от вас ми викат, следвай
индикатора. Знам, че има индикатор там, но това не значи, че... А. Добре. Little by little, without realizing it, I'd come to believe that the story in the manuscript was coming true. The current of its narrative had taken me deeper and deeper into dark waters. Alice had been taken from me. Barry was probably in jail. I was a fugitive from the FBI. The whole world taken over by the dark presence was trying to destroy me. It all felt real, but it matched a textbook case of insanity. Причина, по която минавам от тука, е много естествено просто. Да видя кой има. Плюс това се чувствам се едно играе... Граждани. Не без това почваш да пушиш ядата, оставя тук. Искам да видя кой има по стълбите. Да, изследователската ми натура се появи. Трябва да видя кой има тук. Какво? Какво има? Има нещо за зелене. Ще го изненадам в гръб. Ше, Алан, ето какъв план. Ще им в къщата или там където държи мината. Мината, няма значение. Ще им, ще се помогнем, ще го убием, ще вземем жената и ще тръгнем и ще избягаме от тук. Звучи като план. This is Pat Main and you're listening to KBF FM. Folks, I want to apologize for kind of abandoning you to that looping music track last night, but I was detained. You see, I encountered a big shot G-man with an itchy trigger finger who could use a lesson in manners and a boot in the ass. Not necessarily in that order either. Now, folks, I know I'm not being very informative here, and I apologize for that. I really should just keep quiet, but I'm just so peeved right now because some people just shouldn't be carrying badges. I'm just glad that our Sheriff Breaker was there to straighten things out. And if someone I met last night is listening, let me just say, I'm sorry if my mouth got you in trouble. I'm pretty sure you're not the bad guy here. Godspeed, son. I hope you know what you're doing. Now, on a lighter note, I'll be talking to Dr. Nelson all morning. But first, a little music. Ре, бе, бе! Тази, трябва да махнем от музиката. Защото, както знаем, YouTube не обича музика. Те. В момента не слушате нищо. Nope, nothing. Добре, ще взема колата. Но ме е чудно как Алан има универсален ключ за всички автомобили в играта. Как ти маняк? Нямам шофьорска книжка, тъй че. А. А? Ох. Загубих се в гората. Къде ми е картата? Някой да ми помогне. Охрана. Сот. Полиция. Рейнджерите от гората. Някой. Който да е? Наре, очевидно трябва да мина под това място. А. Моста не беше ли разрушен? Ох! Каква е тази магия, бе? Еха. Слово визабилити ли... Те без това не го видях знака, дали че... Трябва му от слеп... Heal trucks, use lore. Няма, максимум. Максимум, спид. Виждам я хижата, ето я. Даре, това което е там. Някаква къщичка. Защото там трябва да. И, стой! Да ти гледам кой има там. Последната контролна точка. Добре, първо ще има туалетната, която е затворена. Пожалуйста. Ше, маняк, знам, че държиш женицата ми. А? Не, това не е, трябва да стигна тук долу.
Еми, ще ударим кой ти матка. Welcome back to KBF FM. Hope you enjoyed that tune. Now, Doc, you were talking about life and finding that special someone, that soulmate. Well, you were talking about that. I was saying I don't buy it. Well, see, to me, that's strange because I always pegged you as a hopeless romantic. You got me there, Pat. But I think love's where you look for it. And you need to do a lot of looking, sure. But the idea that there's that one special person out there for you, and if you miss that chance, it's gone forever and you're forever incomplete. I mean, isn't that depressing? Or childish even? There's plenty of fish in the sea. And apparently a fisherman has a fishing analogy for everything, but what you're saying, isn't that a little harsh? Well, no. What I am saying is that your potential for finding that connection isn't limited to what's essentially a chance encounter. How's that harsh? Yeah, well, I guess that's a nice thought, but let me say something personal here. Okay. Now, well, I don't disagree with you exactly, but I can't really fit that together with what I feel, what I felt for someone, because she was the one, she was. And she, I let her drift away from me. Maybe I didn't put in the work, I don't know, but well, since then, and it was a long time ago, but since then, there hasn't been anyone, not like her. And I'm not saying I dwell on her or haven't moved on. I like my life. I'm not living in the past, but I do miss the way she completed me. You can't argue with the heart, Pat. I'm sorry, folks. I had kind of a scary experience last night, and let's just say it's shaken a few things loose. Това беше загуба на време. Като половината игра. Загуба на време. Като това ти гони Владан Багер. Но смятам да взема ето тази кола тук. Все пак Алан има, така да се наречем, ключове за всички автомобили. Създавани някога. Стой! Стой, трябва да проверим тая къща. Да. Хижда, ферма? Да, не знам, мост? Е, тая кола искам да взема, но не му поставя да взема. Не използваме момента, че там няма врагове. Много трудно е. Много трудно с тия стове, гледайки са трудни, гледат ми връщите. Само да няма нещо на върха. Мислимо. Няма... А, има. Страница от ръкописа. Добре. Мехе! Колко страници ми липсват. Смятай. Така, как да е? Смаянето на лайтер на ферри е било дисапойнтен. Хис бос е мед вейкаут да бъде нещо спешал. But Maud hadn't been impressed. He'd gotten a good long look at the wife, though, and he liked what he saw. Maud had fantasized about goading Wake into a fight, but it hadn't happened. Still, he'd get his chance to see if the writer had anything in him. He'd been promised as much. Не разбирам. Кой е мод? Той, който вляка жената на Алан? Оп, грешно на автомобил. Време, ето. Ето. Моето бижи. Гледай сам кофта. Това нещо е невероятно. Невероятно. Тъпо. Фарове през деня. Естествено. В корс. Разбира се. Оп. Алан, виж се са оборил градата. Те пак и тия едни ограда, солена. А това трябва да е минута. Визитор паркинг. Аха. Добре да паркираме. А? It was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now. Не.
че мора, жители в останецкия происход на кръвта, боже, знаете, мен така падат, примерно, в момента, че са Симсел. Тази дата ми е позната. Макар работата е била трудна и опасна, много емигранти, германци, поляци, италианци, фирландци, шведци, наред с други са работили в мините. Нищо интересно ни казваш. Ама нищо ти казвам. Дори термоса не струва. Това че мога да изчете всичко това. Въпреки това да се дължава, през 20 век миньорството промисно на най-занешно богатите на трудно достъпни, а в окончата активност на мъжа работа е скучно опасна. Контролна точка. Кой ще посети музей за миньорите? Мора, за трябва да си някакъв супер миньор. Супер майнер. Почни. През следа сусета. Вулканично изригване, подка кръщото езеро, макар ли пълко причинило сътване и наводнение. 32 миньора изгубили живота си. Сега много от останалите сгради. Аха. Ето каква е сната. Вулкана е изригнал. Имало някакви древни руини, индиански и миндиански, които се появили някакви духове, мухове. Са обладали там миньорите. Те са избили половината миньори. I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind. Ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back, or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. I was running on blind hope. It was all a waste of time. The bastard never showed up. Е, това беше загба на време. Алло? Through being jerked around you by you. You want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? I want to talk to Alice. Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake. Hello? Hello? I'm gonna kill him. Whoops, I have to get to Mirror Peak. Uncle Dan. Whoa! Воу! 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 It was close. Maybe closer than ever before. Ху! Ху! Успокой се! Шш! Спокойно! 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 Е? Ф? Shift? Space? Но с доволен. Да вземем термоси, батери, сигнални ракети, бутилки. Ние много модерни капаци имате с миньори. Много модерни капаци. Доп. Страница от ръкописа. Дзоп. Falling damage. Така. Тома Зейн, влюбен Барбара Джагър. Кой беше той, коя беше тая? Zane felt good for the first time in his life. Everything she did was another piece of a jigsaw puzzle he hadn't even known he'd been missing. And best of all, she made the words flow, strong and sharp. She was his muse. Тъй като гледам след обладаният
Bagger. Ще. Защо ми е още един револвер? Ще има. Вау! Вау! Сериозно. Ще има обадан влак, който ще иска да ме сгази. Сега го виждам. Тук ще умрем сега. Додж! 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 Додж, бе! Ох, ох, стига, бе! Ох, майко мима! Майко мима! А стига, бе! Пусти сейф! Не може да сейфаш, като взема манускрипта. Не! Трябва да сейфаш преди да го взема. Факава работа. Сега гей, пак да умреш. Биче такова. Тъпи брат ви смутани. Какво ще кажеш да спреш с... Сега пак какво? Вау! Сериозно? Питам се да се поема дъх. А играта ми пуска всякакви глупости. О, не! Обладано зъбно колело. Сериозно. Гранати, които никога няма ползвам. Добре, аз бях Стария ОП, Зайска Кланти, това беше епизод на Alan Wake. Дружане, до следващия път.